Северна Корея заплаши да нанесе ядрен удар в сърцето на Съединените щати, ако Вашингтон се опита да смени режима й. Това пише вестник Guardian, като цитира Севернокорейската официална държавна агенция. Ако Съединените щати дръзнат да проявят и най-малък признак, че се опитват да свалят върховното ни ръководство, ще нанесем безпощаден удар в сърцето на Съединените щати с могъщия си ядрен чук, заяви говорител на Външното министерство в Пхеньян. Смята се, че тази заплаха е реакция на изказване на директора на ЦРУ Майк Помпео, който намекнал за смяна на режима на форум миналата седмица. Според свидетели, Помпео казал, че най-важното нещо, което могат да предприемат Съединените щати, е да направят разграничение между ядрен капацитет и човек с намерение да използва ядрено оръжие и да ги разделят. Европейската комисия задейства официална процедура срещу Чехия, Унгария и Полша заради нежеланието им да приемат мигранти от други държави членки на Съюза, пише белгийският Le Soir. Въпреки многократните призиви за действие, трите държави продължават да нарушават правните си задължения и да пренебрегват ангажиментите си към Гърция, Италия и други страни членки, отбелязва Европейската комисия. Тя е изпратила официално искане до тези държави да изпълнят правилата на Евросъюза. Те имат един месец да отговорят. Ако комисията не бъде удовлетворена от отговорите им, може да изправи трите страни пред съда на Европейския съюз. Испанският премьер Мариано Рахой отрече да е запознат с незаконна финансова схема в неговата народна партия и изтъкна, че не е вземал незаконно пари, четем във вестник АБС. Рахой се яви пред съда, за да свидетелства по дело за корупция. Случаят е свързан с схема, в която компании са правили дарения на бивши депутати на Народната партия и на чиновници в замяна на получаване на поръчки. Запитан от съда дали знае да е имало незаконна финансова схема за предизборни кампании в партията му и дарения от анонимни донори, Рахой отговори отрицателно. Продажбите на нови автомобили с дизелови или бензинови двигатели ще бъдат забранени в Великобритания от 2040 година в опит страната да намали замърсяването на въздуха, информира Daily Telegraph. Кабинетът представи и фонд от 255 милиона паунда, с който общините ще се борят с замърсяването от дизеловите двигатели. Той е част от пакет от 3 милиарда паунда, насочен към подобряването на качеството на атмосферния въздух. Продължителни проливни дъждове обхванаха редица региони в Германия, пише Süddeutsche Zeitung. В няколко федерални провинции това доведе до тежки наводнения. Особено тревожна е ситуацията в южната част на Долна Саксония и Северна Тюрингия, където са отчетени необичайно високи стойности на валежите. Само в рамките на последното денонощие там са паднали между 60 и 90 литра на квадратен метър. Засегнати от водата са къщи и улици.